بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم نفسيчки преди да започнем с нашия анализ върху този значителен труд на доктор Сефер искам да дам думата на главният мифтия да приветствие да открие мероприятието بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله преди всичко искам да поздравя нашия брат доктор Сефер Хасанов за този труд, който го положи. От дълги години насам, за пръв път в най-новата история на мусулманите в България се пише труд на арабски език. В вековете назад за мусулманите в България това не е било чуждо. Но за голямо съжаление, последно време, и това изчезна от нас. Така че, ако мога да кажа, това е възстановяването на една традиция. И ако мога да се изляза с хадиса на Мухаммед а.с., това е възстановяването на Нови Сунна. Така че, за нас това е гордост, достоинство и чест да имаме такъв един труд на арабски език, за да може да бъде достъпен за всички хора, които занимават с наука по отношение на исламската теология, а също така да бъде и добър материал за хора, които не са от България, най-вече от арабския свят. Още повече тази книга е направена тахтик. Книга, която е била една тема за ромена в архивите, за ромена на пръста. Така че доктор Сефер изкара от архива, за да може да бъде достояние на всички хора, които искат да занимават с теологически науки, най-вече с Тефсир. Тефсир, който ще им даде възможност да почерпим още един път от хазната на Коран Кери, да се познаем по-добре с мъдростта на коментари и да се доближим максимално повече до словото на Аллах. Освен, че това е добър резултат като академическа работа, мисля, че може да бъде добър пример за нас, най-вече за младите колеги и за студентите, които тук нататък ще се развиват в тяхната академична кариера. И аз смятам, това ще бъде добър повод да ни стимулира да работим в тази насока, защото едно от липсващите звена в нашата работа е именно академичната работа. За голямо съжаление от нас излизат много малко хора, които занимават се с такава дейност. Ние от тук нататък трябва да градим върху тази основа, да изградим имиджа на мусулманите. Защото, както знаете, в повечето случаи към нас мусулманите се смятат, че са хора, които са последни като бъде. Така че това, което е, може да ни бъде добър повод, добър пример, ние да се постараем да развиваме именно тази наука. Аллах субхана ва тааля да бъде доволен от доктор Сефер, да му дава възможност да има още много такива трудове и също така да пожелаем успех в неговата работа, в неговата дейност. Също така и на младите колеги, на студентите. Иншаллах, от тук нататък да имаме много такива поводи. Или казвам с други думи, това първия, да не последва иншаллах. Аллах тааля да бъде на това със сега. Както се разбира, ние днес не представяме просто ново заглавие в нашата библиотека, представяме един сериозен принос към културното ислямско наследство. И всички ние го усещаме, както бе подчертано, че това е нещо ново, въпреки многовековното присъствие на мюсюлманите в тази държава, което е интересно. За столетие
присъствие на мисиумани в България, ние сме забравили, че тези хора пишат или се представят с академични трудове. Разбира се, това е трудно за масовия читател да разбере какво се е случвало на тези земи, но хората, които се задълбочават в търсене в архивите, виждат, че е имало трудове на български мисиумани, учени, които са писали във времето. Но в нашето време, действително, ние ставаме свидетели на един много важен труд, който, нали, дава стимул и така сериозно ни подтиква да продължим този пример на доктор Сефер. Но не е учудващо това, че доктор Сефер се представя с този труд и го имаме пред нас. Той се занимава повече от 20 години в ислямските науки и неговото занимание не е просто повърхностно, а доста задълбочено. И ние го познаваме от много години и сме били заедно в нашето образование. И нещо, което искам да споделя тук, не съм го споделял никъде досега. Аз съм чел тафсир при професор Фадъл Хасан Абас, който е бил и негов учител преди мен. Фадъл Хасан Абас е голямо име в тази наука тафсир. Той е човек от Азхар. И неговите книги в похватите на риториката и арабското красноречие, а и също в тефсир, се четат в цял свят. Ние изучавахме тази дисциплина от него и я четохме пред него и в университета, и извън университета. През 2002 година аз изучавах арабското красноречие и неговите похвати. И лично аз го посрещах от паркинга на университета до класната стая, до катедрата. Веднъж ме натовари с задача да му изследвам проблематика в тефсир Куртуби, която искаше да му очертава проблемите и резултатите. Обещахме да го направя. Следващия път, когато се срещнахме, попитах какъв е резултата, казах му, извинявам се, не ми остана време. Тъй като в Йордания се занимавах и с други неща, освен академичните. Когато го фана за ръката, говоря към колата, се спряхме. И ми каза, защо го не направи това, което те задължи да го направиш? Казва му, така е, така не можа. Казва, познаваш ли един младеж от България? Казва се Сефер. Казва, познавам го, ние сме приятели с него. Съвълнувам с тези, защото си го спомням, че като той почина преди 2 години. Ако беше спрял до тук, щеше да бъде прекрасно за мен лично. Но той продължи. Казва, защо и ти не си като Сефер? Защо не четеш колкото него? Защо не съзадълбочаваш науката като него? В този момент въжелах не само Куртуби, въжелах всички тафсири да бях решил проблематиката в тях, само да не изпадам в това затруднено и засрамено положение пред него. Професор от такъв ранг като Фадъл Хасан Абас да засвидетелства трудолюбието и науката на доктор Сефер, това е нещо сериозно. Ние можем да си кажем след това каквото си пожелаем. Но тази задълбоченост сме я виждали и сме я живели, защото той не посещаваше, веднъж не посети в село Хашемия, където ние бяхме студенти и ни тълкуваше Сурал Аср в следобедното време. Аз си помня тези моменти, когато каза кълна се в следобедното време. Доктор Сефер каза, това не е просто клетва в следобедното време, защото основна, коренната морфема на Асъра, значи да изцедиш нещо, както ние изцеждаме плодовете. Следователно, освен важността на времето, Аллах иска да изцедим и времето до последният ни дъх в нашите усилия, за да се възползваме от него. Това бяха нюанси, които ги беше научил от нашия учител, Фадъл Хасан Абас, който беше сляп, но пък виждаше най-добре от всички нас. Беше сляп, но нюансите на езика, аз поне до момента не познавам човек да ги вижда толкова добре, колкото той ги виждаше. Доктор Сефер е работил върху ръкопис. Работата върху ръкописите е изключително сложна и изключително изисква усилие, защото целта в нея да се предаде в печатната форма замисъла, думите, изразите, значението на това, което автора е положил усилие да го постави в този ръкопис. Или ако трябва в художествена форма да ви го обясня, какво значи ръкопис, защото тахкик, както и с уважаваният преподавател от Софийския университет, Иван Дилгеров, споделихме веднъж, че тахкик не е просто редакция, не е критична редакция, а тахкик, художествено казано,
ако някъде има земетресение, всичко се срутило и ти изкараш човек изпод тези останки и му дадеш живот, това значи ръкопис. Ръкопис е да дадеш живот на нещо, което се е изгубило. Или това животоспасяващо действие. Според някои учени, в момента съществуват 5 милиона ръкописи в арабската ислямска култура. От тях по-малко от 1 милион са редактирани. И важността на редакция на ръкописите е достатъчно да споменем тефсира, класическият шедьовър в тефсир на имам Табари. Той е писан в 10 век, появява се за първи път в печатна форма в Египет в началото на 20 век, на миналия век. Тефсира на имам Табари ние го познаваме от 110 години, 114 години. 10 века почти останал в подостанките, останал е заровен някъде. Когато и тефсир Табари, всички знаете неговата стойност. Когато се появява в началото на миналия век в Египет, това е откритие в областта на тази наука. Така че делото, което е направил, е изключително важно, изключително значително, с голям принос. Доктор Сефер е работил по-конкретно върху класическия труд на нишапурския изследовател в тефсир Абул-Фадайл Аль-Муини. Трудът е в рамката на тефсир, като е концентриран в езиковото тълкуване на Коран или ума, което в края на 8 век се определя с израза Ма'анил Коран. Ако се доверим на изследователите, първите трудове в тази област започват с изследването на Абу Джафар Руаси, това е основател на куфитската езикова школа в Куфа, но неговият труд, за съжаление, е изгубен, ние не разполагаме с него. След него вече от 9 век появява се Ахваш, Аль-Фарра, Аз-Заджадж, Аль-Нахас, докато стигаме до 12 век на труда на Муини. Този вид трудове, защото стана въпрос преди малко какво точно съдържа този труд, той наблюдава кораничния текст най-вече от езикова гледна точка. Този подход към тефсира възниква в момента, когато ислямска държава се разширява и в нея влизат хора, които не говорят арабски език. Обославя се нуждата да се обясни кораничния текст, а и някои от владетелите, това абасидските владетели, заповядат на учените да направят езиково тълкуване на Корана. По този начин започва този подход да се налага. Като в последствие той става сфера, където основните две школи, куфитската и басридска, започват да се дулират или започват да се противопоставят и да показват кой по-добре тълкува езиково Корана. Затова, ако намерите Ма'анил Коран на куфитски учен, веднага до няколко години Ма'анил Коран научен от Басра. И така започват да развиват теории в областта на граматика и така цяло езикознанието и да ги налагат в рамката на тефсир и на Коран. Следователно, ние може да кажем, че този труд е, мисля, че 12 век, да, в Ма'анил Коран, научен, който е от Нишапур, където е изключително развита ислямската наука във всичките нейни разновидности. Ученият, доколкото аз познавам този труд, разбира се, от тези месеци, когато се появи, го прегледах така, доста добре и доста, нали, лаконично очертава езиковите значения, но позволява се доста често да слиза и доста под буквата като конотативен аспект на езика. Нали? Затова някои учени така срещат, че определят го в него, не може да се скрие, нали, тази тенденция на суфизма и така. Но мисля, че за това доктор Сефер ще ни запознае по-подробно, нали, с работата, която е направил. Той е работил под линията, нали, на този труд и всъщност искам да дам думата на него да ни запознае с по-голяма конкретика за неговото дело. Аузу билляхи мина шайтани раджим, бисмиллахи рахмани рахим, хамду лиллахи раббина алямина, вассалату вассаляму аля набиина Мухаммадин, ва аля алихи, ва асхабихи аджмаин, амма баду. Благодаря на научно-изследователския център към Ислямския институт за
възможността, която ми предоставиха да ви изложа накратко този труд. Значи Лавами' аль-Бурхан ва Каватиу аль-Баян фи маани аль-Куран, се казва тази книга. И въпреки че тази традиция на езиковедските тефсири възниква със самите езикови школи и до определена степен към 6 век по хиджра, когато се появява тази книга, тази традиция до голяма степен отихнала, значи нашия автор възражда тази традиция, тъй като значи времето на учредяването на тефсирски, на езиковите школи до голяма степен отминало, но самия той, тъй като освен че е граматик, е най-вече специалист в един клон на лексикологията, на арабската лексикология, който се нарича Усулюн Луга и се занимава с корените на думите. Значи това е по принцип една тенденция или една традиция в езиковедството в арабския свят, развила се паралелно с развитието на езиковедските школи, като най-явният представител е известния лексиколог Ибн Фарис. Има много известен труд, който е отпечатан в 6 тома, казва се Макаисун Луга. И може да се преведе и като аналогии в лексикологията. Значи, по принцип, тоя клон изследва корените на думите. Значи, думите, които ние използваме, откъде са дошли и съответно какви са техните коренни значения. И разбира се, тъй като авторът е бил един от най-известните специалисти в тази насока и между другото и той като доктор Фадъл Хасан Аббас също е известен с това, че е бил сляп и затова в някои автобиографии или по-скоро негови биографии се споменава като Ебул Фадайл Ад-Дарир. Този учен е много важно да знаем, че имаме косвени доказателства, че от учениците на Газали. И с това може да си обясним и факта, че наистина се забелязват отенъци на Тасауф. И в този смисъл труда е изключително оригинален, тъй като освен класическите езикови пояснения, лексикални, след това морфологични и синтактически, имаме на лице и пояснения, свързани с тасавовски мнения или по-скоро тасавовски тълкования. Също и така на много места дава становището на факихите. Той, между другото, е бил от шафийската школа. Сега това, което може би е учудващо, че този тефсир се появи в този си вид едва тази година. Но преди това, значи преди някъде преди 10 години, един саудитски учен по време на, значи като докторска дисертация, беше подготвил един друг труд на име Иджазу Л-Беян. Значи оказа се в последствие, че Иджазу Л-Беян е откраднат от този труд. Значи Иджазу Л-Беян, и това са го установили други изследователи в арабския свят, и това може да се види във форумите в интернет, Иджазу Л-Беян е съкращение на Лавами' аль-Бурхан, на тази книга. Какво представлява? Значи, Аллах, ако може така да се изразиме, това копиране в какво се изразява? Премахнал е всякакви тасавовски интерпретации. На мястото на шафийските хукмове е поставил ханефийски хукмове.
И освен това, значи на много малко места е съкратил някои езиковецки тълкования. Иначе всичко мотамо е едно и също. Яни дословно. Като се провери, сега, за нас е важно, че оригинала в края на краищата се появи. Разбира се, ние вярваме, че един човек, когато прави нещо, винаги трябва да иска доброто от Аллах. Аз като се върна в миналото, въпреки че бях очарован от този труд и в началото реших да работя върху него, впоследствие видях, че става въпрос за един много голям труд. Специално за докторска дисертация, като много от колегите и някои специалисти чуха, че става въпрос за 200 листа, ми казаха да се откажа. И значи обърнах се към ръководството на катедрата да ми разрешат да направя половината. Значи ако тогава те се бяха съгласили, това нещо нямаше да съществува. Но те отказаха категорично. Казаха, ти можеш, направи цени. Значи аз исках до Суракеков да го направя, тъй като по принцип 100 листа за докторска дисертация е нещо нормално. Алхамдулилах, този труд ми отне 5 години. След това, фактически, даже днеска един колега ме попита дали това е същата самата докторска дисертация. Това не е самата докторска дисертация, тъй като според определени критерии, значи аз съм положил, т.е. защитил съм докторска дисертация в Турция. Значи този труд в момента е подготвен за консумация в арабския свят. Значи центъра за ислямски изследвания, известен като ИСАМ в Истанбул, в рамките на един техен проект ми предложиха да подготвя книгата за печат по определени критерии, които те са съгласувани с учени в арабските страни. Идеята беше, това е един техен търговски проект, разбира се, те взеха всички авторски права, за да го осъществят. И фактически тая нова преработка на това, което бях направил по време на докторантурата, ми отне грубо около 2 години работа в ИСАМ. Така че този труд, докторантурата ми почна 2001, това се появява горе-долу 13 години по-късно. Сега, значи, за мен е важно да видим как тая езикова тенденция на разбиране на аятите продължава във времето. И това трябва да знаем, че тефсир е една много богата наука, тъй като тя винаги е свързана с задоволяване на нуждите на мюсюлманите по отношение на разбирането на Корана. Сега, значи, имаме моменти в историята, в които, да кажем, изключително се е развил фъкъхския тефсир. Значи тефсира на Куртуби, който спомена преди малко моя колега Ариф. Значи там отенъка на фъкъха е много силен. Значи в момента последните 2 века мюсюлманите живеят в период на идеологически натиск. Виждаме, че в момента един от най-актуалните тефсири е този на Саид Кутуб в Идилян Коран. Значи там езиковия аспект е много слаб, ако може така да се изразим. Значи почти няма да намерите такива подробни анализи от гледна точка на синтаксиса, на морфологията. На място се спира на значението на думите, но само за да подкрепи или само в подкрепа на да прокара основната си цел. Тоест, по отношение на идеологията, значи, имаме най-типичния случай при Саид Кутуб с думата Тагут, която може да се преведе като идол, тиран и така нататък. Там използва езиковите значения само за да утвърди тезата, която самия той защитава. Значи, както виждаме, големи учени като този, който е автор на този труд, колкото по-задълбочени познания имат, толкова по-нови неща изкарват на бял свят. И ще цитирам думите на доктор Фадан Хасан Аббас, когато веднъж отидох на негова лекция в университета, в който е завършил и главния мюфтия, университета Ярмук в град Ербит. Си спомням, че той тълкуваше аети от Сура Енаам и използваше като основен текст за това тефсира на имам Замахшери, Аль-Кешаф.
И в началото на лекцията каза на студентите, че Коран и Керим прилича на едно море, пълно с скъпоценности. И че най-ценните бисери се намират на дъното на морето. Значи колкото по-дълбоко влизате в морето, толкова по-големи дарове откривате от Корана. Но каза, за да можете да слезете надолу, така както водолазите имат нужда от туби с кислород, по същия начин имате нужда от науки. И сред тях спомена морфологията, спомена синтаксиса, спомена лексикологията и така нататък. Значи, ние в момента, това важи и за нас. Колкото по-добре в това отношение сме подготвени толкова, значи това продължава, това море е необятно. И виждаме, ето, значи, минават времена и постоянно това море не секва да дава даровете си. Стига ние да сме подготвени за това. И сега, днеска, алхамдулиля, получих един телефон от Турция за един друг труд, който иншалла също ще трябва да се подготви за печат. Става въпрос за един много голям учен, който е роден в Пазарджик. Значи, живял е през 15 век. Ученик е на известния Бани Ефенди. Значи, това е най-добрият му ученик, който след смъртта на Бани Ефенди идва и го замества тук в Княжево, в Текето, и обучава ученици там в период от 20 години. След което министър-председателя, великият везир по това време, Соколно Мехмет или Мохамед Паша, го взима в Истанбул, където в една джамия, в Соколно Мехмет Паша джамия, в неговата джамия, започва да предава фъкъх, хадис, тефсир и така нататък. Значи, оказа се, че неговия превод на Корана, значи този човек има тефсир, кратък тефсир на турски. И се оказа, че това е първия мааль, който е писан на турски език. Значи, по времето на Соколно Мехмет Паша, в османската държава за първи път почва една преводаческа кампания. И в рамките на тази кампания му се поръчва да преведе Корана. И фактически това е много точно типичен кратък превод, кратко пояснение на Корана. Значи езика автентичен, на османски, но голяма част от думите, както може да предположим, са на арабски. Значи по това време наистина от България са излезнали невероятни учени, които... По това време е било съвсем нормално да се пише на арабски, да се мисли на арабски. И това показва, че в исляма по отношение на арабския, на владеенето на арабския, ограничения няма. И най-голямото доказателство за това са имената на велики учени, като имам Замахшери, самия основател на арабската граматика, Ебун Арабия или Ебун Нахо, както го наричат. Знаеме, че Сибалейх. Значи, да не казвам, не всички, но по-голямата част, и това е съвсем логично и нормално, от големите езиковеди, граматици и морфолози са били не араби. Тъй като арабите са нямали такава нужда, както в момента този човек, който владее някой език като майчин или мой майчин език, не изпитват такава нужда, каквато би изпитал някой чужденец. Но ние знаем, че основният фактор за появата на такива задълбочени трудове в ислямската история е бил Коран и Керим. Значи това, което е превърнало арабски език в език номер едно в историята, е Коран и Керим. Стремежа Коран и Керим да се запази. Значи ние в момента много от хората се възхищават на арабската граматика. За това, че е толкова стройна, има толкова много трудове, значи толкова систематичен, че е толкова систематична наука. Това на какво се дължи? Това се дължи на Коран и Керим. Значи в синтаксиса имаме произведения, които са сходни на... Те, разбира се, са по-ограничени като съдържание, но те са сходни на Маанин Коран,
наричат се и арабун Коран. Значи има синтаксиси на Корана. Разбира се, по това време, както маанин Коран, и синтаксисите на Корана не са били подробни, не са били дума по дума и изречение по изречение, само това, значи има, да кажем, определени думи, които не всеки би могъл да анализира от гледна точка на синтаксиса и морфологията, върху тях са се спирани. Значи, като типични езикови тефсири, маанин Коран, трябва да знаем, че не са произведения, които се спират на аятите дума по дума. Само, значи, почти от всички аяти има по нещо, но не цели аят. Но ние в наше време забелязваме, че какво? В момента съвременните тефсири, в много от случаите, ни дават дума по дума, аят по аят, връзките между аятите. Защото ние в момента в това отношение сме новопроходи. Значи има един тефсир, който някой едва ли не, аз за съжаление в началото си мислех, че тефсир от Джалалейн. Тоест, ако се преведе, тефсира на двамата джалановци. Единия се казва Джалалуддин Аль-Махалли, другия се казва Джалалуддин Ас-Суюти. Аль-Махалли е учител на Суюти, Махалли почива, оставя една част от тефсира недовършен и имам Суюти довършва тефсира на своя учител. Аз едно време огледах, значи повечето издания са един единствен том и си виках, това може би е най-простият тефсир в арабския свят. То какво се оказа? Значи тефсирун Джалалейн изобщо не е прост. Обаче тефсирун Джалалейн изглажда или запълва тези празноти, които един ученик в медресето, и затова може би един от най-разпространените тефсири в исламския свят, тъй като е бил използван като учебник в османския период, е тефсирун Джалалейн. Ние виждаме, че той с 2-3 думи нахвърля информация, която може да бъде обяснена с 2-3 страници. Така че тия тефсири са отговаряли тогава на нивото, на което са били мюсюлманите или читателите. И сега затова не трябва да се учудваме, че ние имаме тефсири, например, на Лахбата Зухайли, ако не се лъжи, имаше един много подробен тефсир, тефсир Мунир. Значи 30 тома, дума по дума. Що в момента мюсюлманите наистина сме на това ниво. За да достигнем някаква висота в разбирането на Корана, имаме нужда да ни се обяснява като на малки деца. Сега, елхамдулля, това, че между другото, автора на тая книга е персиец. Значи не е арабин. И също така е добре да се знае и това, че въпреки, че Иран в момента в нещо време е известна като шиитска държава, едно време сунизма е процъфтявал именно в тези земи. Нишабур, между другото, ние познаваме името на този град най-вече с книгата Аль-Мустадрак на Хаким Нисавури. Значи, това е един от най-големите трудове, които може би се класират по важност в хадиса след книгите на имам Бухари и на имам Муслим. Така че според мен наистина това е едно море, за да може да гледаме в бъдещето, имаме нужда да стъпиме върху миналото. Сега аз преди 2 дни бях в Виена и в неделя ми се отдаде да посета Виенската национална библиотека. Разбира се, директно отидох да видя какво има в ръкописния отдел. Оказа се, че има на съхранение в ориенталския отдел 3500 ръкописа. Аллах знае какви съкровища се крият там. Значи, това нас ни чака. Аллах в момента ни е дал да живеем във време, когато имаме достъп до тия библиотеки. А между другото, тази уникална книга, за която ви споменах, че се счита за първия превод не дума по дума, а на цели аети, на Коран и Керим, на този учен, който ви казах, че от Пазарджик, е известен с името Курт Мохамед Ефенди. Значи, това да се нарича Курт, някой казва, че
турски език, знаете, пословично е да се наричат куртуния, които четат много. Други казват, че тъй като Бани Ефенди го е видял изключително усърден в Тасавуф, в страха си от Аллах, го е нарекал тарикатън курду, вълка на тариката или нещо подобно. И фактически тази книга, за неговия труд се го намери в Берлин. В Берлинската държавна библиотека се оказа. Значи в Турция го няма. Там, между другото, видях в един каталог, че се споменава, че има негови трудове в Берлин. Като се разрових, се оказа чак в Берлин. Значи около 300 листа. Два тома по 150 листа. Аллах зна още какви съкровища. Сега от две години работя върху издирването на трудове на автори, които са живели и са творили в тези земи. До сега имам 150 имена. Значи 150 автора. Не говорим за учени. Учените са десетки хиляди, ако не са и повече. Но говорим за хора, които са оставили след себе си трудо. Значи има уникални неща. Преди известно време, тази година, някъде май месец, се натъкнах на труд на един речник, арабско-турски речник, на един учен от Самоков. Невероятен речник. Значи, автора си е човека. Мулла Сабри Ефенди. Самоков. Значи, Аллах зна още какви съкровища има. Значи, на нас ни предстои това нещо. Трябва добре да сме оборудвани и да мишална. Това е един вид кислород. Тая наука е като кислорода, който ни е необходим, за да посредством него достигнем дълбините на Коран. А това, че ние, за съжаление, години наред сме свикнали да плачеме, това не ни стига, онова не ни стига, а ние виждаме от тия автори, това, че не тия майчин език, някои постоянно тая работа останат на арабите. Казват те арабите така, те арабите иначе. Не, значи не е така. Когато бяхме студенти в Йордания, се бях записал в филологическия факултет логика, избираем предмет. Значи, преподавателя беше доста над мене, беше с леви виждания. Като чу, че не съм арабин, че съм от България, ме гледаше много снисходително в началото. И разбира се, логиката е изключителна наука, прилича на математиката. Специално той постоянно даваше да решаваме задачи. И си спомням вече към края на курса, написа една задача по логика на дъската и каза кой ще я реши. Всички мълчат и аз си дигнах ръката, аз постоянно решавах нощно време задачи. И всички почнаха да се хилат. Те помислиха, че съм чужденец и не съм разбрал въпрос. И той почна и той се усмихна, каза заповяда. И аз реших задачата. И той се обърна към другите и каза, засрамете се, вика, стана като схватих Султан Мехмед, вика. Ние години наред се опитахме да вземем Истанбул, накрая дойде един турчин и го взе. Така че тая наука, специално ислямската наука, не е нито по цвета на кожата, нито по майчиния език. Значи Аллах я дава на всеки, който има обич към книгата на Аллах и към сунната на пратеника на Аллах, саллалаху алейхи ва саллям. Така че тия врати на знанието са отворени за нас и нашите деца. А ние, Аллах знае, може би нашите възможности по отношение на изучаване на ислямските науки, тъй като сме почнали в по-късна възраст, аз и другите около мене, но в момента, ето, нашите деца, алхамдулила, имат по-големи възможности. И сме свидетели, че в момента в ислямския свят има много голямо развитие. Станахме свидетели в това време, в Турция вече има подготвителни години по арабски език в духовните училища, в имам хатибите. Това никой не си го е представил, че може да бъде. Едно време значи, трябваше някой да учи в арабския свят, за да може да научи арабски в Турция. Или да учи подготвителна година в теоложките факултети. Сега това падна чак значи след седми клас, както тук са английските и изобщо езиковите гимназии, учат една година арабски и след това учи почти всичко това дете на арабски. Фъкъх, хадис, тефсир и останалите ислямски науки. Представете си какво става, когато този човек влезе в университет. Значи сега, например, в Турция се отвори един нов университет от преди 4 години. Казва се Фатих Султан Мехмед университет.
факултета по ислямски науки е изцяло на арабски език. Преподаването от началото до край 100% е на арабски език. 90% от персонала, около 20% от преподавателите са араби. Значи в момента има много големи перспективи в ислямския свят. И иншалла да се надяваме, че наистина това, което се е случило по времето на така наречените мемлюци, аль-мамалик, в Кайро. Значи те са били черкези и турци, а арабски език и ислямските науки през ония период, значи през 7 век по хиджра или някъде през 13 век, горе-долу век и половина по-късно след нашия автор, са процъфтяли точно в Египет. Значи те не са били араби, но от любовта си към исляма по тяхно време са процъфтяни ислямските науки и арабски език. Някои от най-големите трудове по граматика по това време и най-вече Мугни Левиб, значи тия, които са били в Йордания и изобщо в арабския свят, са чувани за този труд. Значи Мугни Левиб може да се преведе като книга, от която умния няма нужда от друга. И с която умния няма нужда от друга. Това е на известния Ибн Хишам. Рахимахулла, рахметуллахи алейхи, Аллах да се смени над него. Когато го попитани защо при положение, че е толкова велик учен, не е написал тефсир, той им казал, че всичко, което би могъл да вложи в тефсира, го е вложил в тая книга. Значи това, което тя фактически представлява една уникална книга по граматика. И между другото, Аллах да е доволен, Фадъл Хасан Аббас тази книга я предаваше, не знам по времето на Ариф дали още предаваше, но специално част от нея предаваше в магистърската степен. И което е интересно, въпреки че всички се страхуваха от него, значи той в известно отношение беше страшен, тъй като наистина го болеше за Аллах, и аз съм ставал свидетел как е викал на студентите, когато ги е виждал да не знаят и да казва: хора, които са против исляма, ориенталистите на Запад не спът, а вие лентяйствате и не знаете граматика и морфология. И си спомням веднъж, когато пътувахме с неговата кола обратно от Ирбит за Амман, ми сподели, че учил по 16 часа на ден при положение, че е сляп. И аз после си казах: Аллах знае каква сметка ще ни тъси при положение, че имаме очи и по 8 часа не мога да четем. И ми споменаваш, че са му се редували 4-5 човека да му четат. Значи той така работеше. Аз си спомням, че много време най-голямата чест в Йордания за учените беше да покани някой от тях да му четат. Значи това да четеш при него, все едно да учиш две докторантури. Що ти докато четеш, той те поправи. И значи много от колегите, някои от колегите тук са присъствани на неговите теравих. Значи Аллах знае. Аз това споделих днеска с студентите по усул от тефсир, че да ходиш при него на теравих, все едно да ходиш на опера или на театър. Значи, и да ти се спи, по това време си спомням, по наше време, значи това е било някъде преди 22 години, теравиха се падаше лятото. Значи дните бяха изключително дълги, ставаше 5 часа ни в колко ставахме, вечерта в 8:30-9 беше теравих, до 11-12, като идеш там, колкото и да ти се спи, значи аз заспивах, не докато го слушах, единствено когато съм бил на сечде е имало случай. Обаче като се изправиш, значи тези, които са били зад него, са чували, тъй като съвършено разбираше Коран и Керим. Когато има въпроси, във въпроси си променя интонацията на гласа. Когато да кажем, четеше сурата Юсуф, значи гласа на Юсуф алейхи селям с различен тон, гласа на Якуб алейхи селям с различен тон. Все едно сте в театър и го слушате. И сега както по радиото за децата, например, има приказки, по същия начин. Значи това нещо го преживявате. Но това, разбира се, е функция на разбирането му на Корана. Ние в момента, за нас, когато четеме, главният мифтия, може би си спомня той, когато четеше думите на Ибрахим алейхи селям,
когато е видял слънцето, Хеда Рабби, значи ние както го прочетеме, но той винаги го четеше, въпросително го четеше. И казваше, че какво? Че там има скрита въпросителна частица. Значението Ахеда Рабби. И наистина с такава интонация го четеше, едва ли не, сякаш такова. Е видял чудо и от очудване задава въпрос. Нима това може да е моя господа? В този смисъл. Така че ние в момента има много неща да научиме. И елхамдулиля. Да. Значи ние с Ариф Хожата много неща да ви разказваме по тая тема. Сега идеята е горе-долу изпълнихме около 50 минути. Значи по принцип представянето на книгата беше замислено като една програма от един час. Той предлага да ви предоставим малко време за въпроси и дискусии. Тъй като, както ви казах, аз с тази книга съм живял дълги години, мога да ви разказвам и за нея дълги години, доста време. Така че, ако имате някакви въпроси, запомнявайте. Да. Искам да питам, имате ли намерение да продължите с тези трудове за напред? Значи, аз намерение винаги имам, но... Намерение имам, но... Не знам доколко успяваме. Изглежда вече устаряваме и не може да изтискваме времето, както го изтисквахме по нова време. Сега аз по някой път си спомням какво е било в Йордания. Може би единствено любовта е това чудо, което кара човек да върши с позволението на Аллах чудеса. Значи спомням си, имаше един учен, Юнус Хамдан се казва. Значи тия, които са били в Йордания, са чували за Ал-Мединату Риадия. Аз живеех в Джебел Уебд. Значи, когато започнах да уча арабски, чух, че някакъв учен лятото, когато всички са във ваканция, ще предава в това място е зад Ал-Мединату Риадия. Има един известен шейх, Нух Ал-Амрики. Значи, американеца Нух, там до неговата къща имаше една джамия. Аз като чух, значи, викам, дай да ходя да видя къде. Значи, отидох с минибус. С микробус отидохме до там. Значи, разстоянието, последствие научих, че е било 7 км и половина, 8. Обаче, какво се оказа? Хочата каза, вика, вижте, аз за Аллах искам, съм решил това лято от мене, садъка да ми се пише, ще предавам арабски, значи, Ан-Нахман Лодих, има една известна книга за начинаещи, и теджуит ще предавам. Обаче, всяка сутрин от 5 часа до 6:30. И ние веднага, аз имах с мене едно момче от Турция и един от Албания. Те веднага казаха, ама то по това време няма микробуси. Каза, аз съм тук от 5 до 6:30, след 6:30 не познавам никого. Значи, ние се видяхме, как мога да стане това, и те казаха, единствения начин е да ходим сутрин пеша, да тичам. Сега как сме го правили, не мога ви кажа. Спомням си, че ставахме в 3:30, по яйца си варяхме, не знам какво, за да имаме сини, закуска и тълчахме, не сме ходили. Тъмница, само полицейски кони от време на време минаха. Какво ще правят сутринта в 4 часа? Ходехме и когато хората вече излизаха от домовете си да ходят на работа, ние се прибирахме с микробус, защото тогава почваха да работят. Към 7 часа, 7:30. Но това ви казвам, това е любов, която елхамдулиля по това време Аллах ни е поставил в сърцата. И как се запознах с доктор Фадъл Хасан Аббас, между другото, значи аз го бях видял на сън него, преди да почна да уча с него в Йордания. Има една известна в арабски език лемма. И аз постоянно се бях прибрал едно лято тук в България и постоянно мисля, тая лемма частица ни е или е дарв, или е съществител. И не можех да го реша. И в един момент си спомням, че една нощ го видях на сън и той ми отговори, аз се зарадвах. И същата година, значи като отидох в Йордания, следващия семестър почнах да уча с него. Но как станахме близки, значи отидох в Ирбит,
тъй като видях, че изключително учен отидох да питам секретаря му дали не предава на друго място и той ми каза, вика, той веднъж седмично ходи в Ирбит. Я се качих на автобус и отидох в Ирбит. И отидох в стаята и им казах, може ли да седне, да присъствам с вас? Те казаха, той шейха, ако не ти разреши, ще изгони и нас. Значи той, когато се ядосаше, значи, може би някои са чували, имаше един факултет, колият от Дама Усури Дин в Тиляли Али, в Йордания, той предаваше и там. Но след известно време, с много голям скандал се раздели с факултета. Причината е била, че докато е изнасил лекция, чул някой да разлиства вестник. И, значи това за него престъпление. Той предава, някой разлиства вестник. Но значи той наистина, думите му са бисери. Някой разлиства вестник. И той пита, кой е този престъпник. Значи той, езика му беше много силен. Изключително красноречив. И обаче всички ги е страх. И казва, добре, него го е страх, кажете ми кой, и всички мълчат. И той казва, вие всички сте предатели, самишленици сте, става и казва, кръка ми няма да викам, вие не заслужавате наука. Става и си заминава. И когато отидох в Ирбит, никой не посмя да ми каже, седни, казаха, иди при него, ако ти разреши, иначе всички ще пострадат. Значи, ако ми чуе по някакъв начин, ако разбере, че съм там, всички ще пострадат. Отидох, значи той ми познаваше гласа от факултета, тъй като учех по това време при него предмет и ходех по някой път, както доктор Ариф е ходил да го взима от стаята. И когато ми чу гласа, остана с отворена уста и каза, ти какво правиш тук? Работа ли имаш? Викам, дойдох да слушам лекцията. Вика, само заради лекцията ни дойде? Викам, само заради лекцията. И той му стана хубаво и ме вкара в това, в час. И си спомням след това, каза, като свърши часа, каза, всички могат да излезат, еди кой си да остане. Каза, ти с какво дойде с автобус, нали? Викам, с автобус, си ходи с моята кола. Значи този човек, между другото, много обичаше пресно мляко и сладолет. И тогава вече пи пресно мляко. Така, значи, спря колата на едно место, вика, аз всеки път, вика, имам адет или навик, като се прибирам за Аман да пия пресно мляко. Значи, интересен човек. Слушах от един студент случка, когато не е видял, значи имал един много добър студент, докато проверяват отсъстващи, почти всеки път той взима участие в час, 2-3 пъти се случва да не взима участие. Пита, еди, кой си, къде е? Каза ли няма? Казва, веднага го намерете да дойде при мен. Вика, ти що отсъстваш? Да не е умрял някой? Казва, вика, аз в момента нямах възможност да си плата университета и отидох да работя, за да мога да си плата университета. При което доктор Фадан Хасан Аббас почнал да се бърки от всякъде да изкарва динари. Казва брой, тук 300 или 400, колкото му трябва, за да си запише семестър. Значи това са велики учени. Иншалла, аз имам намерения, но... Както ви казах, вече изглежда не ми стигат силите да изтискваме времето. Значи, между другото, известния муфесир Исмаим Хакъ, въпреки че е известен като такова бурсеви, то Айтуси. Е от Айтус. И даже днеска споделих на главния мюфтия, че един много известен професор в Турция, Ихсан Фазлоно, миналата година, когато ни гостува тука, не излиза, не каза, вика, повярвайте ми, от вас да не беше излязъл никой друг, освен Ахмед Джевдет Паша, пак щеше да ви стигне. Значи, Ахмед Джевдет Паша е един от най-великите ислямски учени в цялата ислямска история. Значи, Ахмед Джевдет Паша е този, който е канонизирал ханефийския месхеб. Значи, това, което е известно като Меджелята на Ахкам аль-Адмия, в края на османския период, то е автора на това начинание. Десетки томове. Значи дори наскоро пак, когато бях в Турция, преди няколко години, си спомням, че намерих негов трактат Рисалетун фи Усули Тефсир. Значи почти. Има много известна книга, която се казва История на пророците. Негова. Къса Зуна Имбия им. Може да повторите как беше превода на книгата? Леуами Ол Бурхан. Леуамия
Значи множествено число означава блясъци, блясъците на Бурхана. Бурхан е категоричен довод. Блясъците на категоричния довод и лакалати ульбейа, бейан, альмаанин калати, значи категоричните значения на ясното слово в значенията на Коран. Ако маанин Коран не го приемем като термин, тъй като маанин Коран е вид тефсир. И между другото, значи в арабски език е традиция заглавията на книгите да се украсяват с римувани съчетания, каквото е това. Значи той можеше накратко да го назове кратък тефсир или нещо подобно, но почти всички книги на арабски имат такива украсени заглави, римувани. И аз бих те попитал в тази връзка за заглавието, защото калатион може би доктор Иван Дилгеров се включи, калатион беян по принцип интересно словосъчетание, защото ако беше албеян алкатия, ние го разбираме. Обаче алкалатия, но още на катия. Това са мигриращите птици, ги наричат калатия в арабски език, и предните зъби, тия разците. Да. Тук това словосъчетание е интересно, като че ли казваме алкалатия мине тойур, алкалатия уляснан. Всички, аз не знам. Значи, между другото, само това да спомена, че в арабски език е изключително разпространено епитета да замества съществителното, което придружава. И фактически в такива случаи, да кажем, ако кажете в единствено число манан катион, категорично отсичащо или отсечено значение, множественото число ще е маани калатия. И е много, тъй като, да кажем, в подобни лексикологически или изобщо езиковецки трудове става въпрос за език, значи е съвсем нормално да използват подобни форми. Сега, например, вие имате в арабски език, когато казват калят и шафиия, шафиите казах. Тук шафиия е сифатун ли маусуфин махдув. Значи това е епитет на скрито описано съществително, което е аль-джамаату шафиия. Или като кажат аль-ханафия, аль-джамаату ханафия. Това на арабски е изключително разпространено. Да, значи... Тук аз искам да питам за това, като се анализирал заглавието. Категоричността на доводите и красноречието на Корана или категоричността на разяснението на автора? Защото ако второто, допреди него никой не се е позволил така убеденост тълкуването. Дори хора като Замах Шари, като Ибни Кесир. Значи, Аллаху Алем, тук под категорични значения има по-скоро в предвид ясни значения. Тъй като наистина, да, ясни значения на тълкуването, на беян, на тефсира. Защото като погледнете, наистина този тефсир е изключително упростен. Тук, например, келямски спорове почти не присъстват. Значи той дава много синтезирани резултати и от езикова гледна точка, и от итикадска гледна точка. Значи това е интересно, че по това време, ние както знаем, 6 век, значи времето на Замахшари, на Газали е време на Кенама. Значи време на бурни дискусии и дебати по отношение на убежденията и на направленията в убежденията. Така че тук ще видим такива неща, свързани с кадъра, неща, свързани, разбира се, с качествата на Аллах, тъй като той, между другото, по итикадски месхеб или по отношение на направление в убежденията е ешария. Значи тая комбинация е много известна. Матуридийска итикадска школа и ханефийска фъкъхска школа, или другото, тая комбинация, която е при автора, шафийска фъкъхска школа и ешарийска итикадска школа. Между другото имам Фадъл Хасан Аббас беше известен с това, че шафия и ешария. И си спомням,
Имахме един колега, Аднан се казваше, мисля, че беше една година преди мене в университета. Той беше по отношение на убежденията за клет Селефия. И беше защитил някаква дисертация, магистърска дисертация. Между другото, баща му беше имам на Краня, беше имам в Дворец. И беше защитил една дисертация, в която беше направил на нищо всички такова, всички ешари. Значи беше ги текфиросал. В апостатство ги беше обвинил, при което Иван, доктор Фадър Хасан Аббаси станал и му казал, и аз се застрами, казал, 90% от имамите на този обед са ешари. Казал му безсрамник и му казал, докато е жив, аз няма, докато съм жив, няма да ти подпиша това магистърската дисертация. И между другото, човек е такова, стана магистър без подписа на Фадър Хасан Аббас. Това беше прецедент, това че стана. Благодарим на всички за присъствието и да пожелаем на доктор Сефер все така добри и така значителни изяви в академичната работа и Аллах на всички да дава тауфик и беракет за постижение в сферите, в които се занимават. И смятам, че може да закрием мероприятието. Благодаря.